νοιά καπούτ και είμαστε νοιά κλειτορ. Ναι, ποια φερσκάρι του σε μετράζει τη σελίδα. Απακιούλη, σίγουρα είναι σε τσεπάκιο. Να σου πω. Σκάρετε. Σαν να μπορούσαμε να είμαστε ρασκάρετε. Μόλι τα ρασκάρε μου πέρα στην σαρτέ. Μάλιστα, δεν είναι σε τσεπάκιο. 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 Δεν είναι σε Κάρετε σε εύκολη, κάρετε σε εύκολη. Ναι, άμα σου τι εύκολη. Μάνι, ο τάνε, ο Ай, беше луда, брат, мога да изнасиля. Мога да изнасиля, мога да я закриля, мога да бъда нейния сводник. Да, ей, жал так, ще напия една пета, мръсен до сурок. Дай, ще. Да, къде са гангстерите там? Ще налазват ли? Дай да взем столовите и ги метам. Да. Ай, ари, бе. Ударих се в тръбата. Няма напуска. Аз съм културен човек от там, бюрата. Не е проблем. Що бе, братле? Аз ония ден бях с такива неща. Харчим пари, братле. Ай, тук ние идваме, харчиме всеки път по 500 лева, защото бе... Моля ли сте сега, бъдем ти европейци, знаеш ли кой е учен? Аз дойдох даже с много по-зле, да ми моите си бека на най-шарите целите. Моля се, няма на посреда са маха. Защо няма на... Те нагонят от всякъде, брат. Чакай сега, защо няма? Моля да се приготвя. Окей, спирам го, аз съм инфлуенсър. Аз не мога да ви разбера, ние да ви се правим. Не, нужно вие да ни разбирате, той важно вие, че не разбрам. Добре, звъни на кой трябва да напуснат. Ай, брат, звъни, брат. Звъни да напуснат. Брате, звъни да напуснат. Писта ние сме шматки, звъни да напуснат. Айде, звъни, не, сега ще звъни, меня сме шматки. Звъни, брат, айде. Не, брате, спри са. Звъни, брат. Ай, звъни. Звъни на кой трябва, брате, да спират хора. Айде. Не, звъни, брат, защото аз съм шматка. Пръсна телефона. На втора дискотека не ме пускат. Аз съм предал халка, бачкам фада ми, ева, блъска съм в газа. Звъни. Звъни да напускам. Писна ми, брате, звъни, бе. Звъни, бе, Дрейк. Звъни. Звъни, бе, брат. Като е къс спорни, звъни да напуснат по прашки. Айде, ай, чао. Заминавам. Ай, мой ба, майката, аз се направо ще ги отрепя. Ще ба майката дебело прасе. Мен ли няма да пускаш, бе? Ще ги изсипя, брат, не съм наред главата. Майка ти ще ба. Аз съм Джейсън Борн, бе. Кой не ма пуска мен, бе? Аз проститутка ли съм, бе? Майка ти ще ба. Ела тук, бе. Добре, бе. Ще караш ме. Ай, ще е. Че вече ти па, майк. Аз съм Джейсън Борн. Аре, маняк! Дрек, бе, маняк! Ще ги изсипе, ти казвам, не съм наред главата. Майка ти ще иба. Мен ли няма да пускаш? Аз съм Джейсън Борн. Маняк, спи. Ела.
Ай, карай на някъде. Ко стана? Ела, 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 ела! Майка ти ще иба. Везде като кучета ме. Шипа, просто шипа. Господи, господи, господи. Майка ти шипа, не ли ще подскажи? Майка, че ще ми паща и ще убия, бе. Зима има. Къде да те карам? Не ме пуска. На лапи си? Да. Тяната, брат. Fuck you, man. Никой не са, ма пази, бе. Остава, бе. Айде дой някой, бе, брат. Айде дой някой, бе, брат. Искам да дой някой, махай се! Махай се! Ей, отвези ме, махай се, братле, изделя се. Давай, какво става? Ай, друг път, братле, ай, махай се. Дай на някъде, дай. Тук сме в София. Давай, давай, ще превъртя, брат. Кой да дой да ме пази? Тук с някакви таксита се такош, какво става? Ми той иска да ме блъска. Какво става, бе, Стояне, бе? Не, дай с тези шматки, ще ги дера, брат. Не ще да напускат, братле. Престани, бе, Стояне, бе. Ще превъртя, аз се прибирам. Брат, аз не съм шматка да не ме пускат от всеки. Няма да го спра. Няма да го спра. Ще тръгваш ли? Не пускат, тачо, нас ни пускат, бе. Десет път, майки, с тези ме. Ще ги дера, брат, заминавам. Ай, чао. Заминавам, бе! Няма да ме прес на шматка, ме. Ами, бе, клет, има съм. Ай, заминавам, чао. Ватка е. Заминавам си. Няма да ме пуснат. Брат, дей, тие са шматки. Да се път, дай си ми да им се изпраза. Ай, дай, ай. Абе, не ме и бе патрулка, ще ги приключа. Аз съм пич, не ме пуска, да е! Да, да. Аз се опитвам да хвърна, не може. Мене се опитвам с тях, бе. Сядам тук при феновите. Братле, като напусат ме звъни. Ето тук съм.